ще скачам като Ще скачаш на батут. Що ми имаш батут, отгоре скачам. Ей, малката, имаш ли батут? Дали е на труд? Ще скачам като мък. Ще скачаш на батут. Що ми имаш батут, отгоре скачам. Искаш ми, бейби, мама. Твоя дете просто трябва му охрана. Значи ние сме навънка до масите Доджи Кузича. Аз нали си повръщам 2 пъти в Легиана. Някой по едно време отида да го изфърли. Не знам кой, не помня. Вместо Ника да го изфърли повърнята в тоалетната, както правиш абсолютно винаги. Го изфърли в мивката. Мивката, тя има едни такива ситни и не мога вода да минава през тях. Камо ли повърня и чънкова от повърня. И аз... Не, слушай са. Нали, напили сме се на следващия ден. Ега си в зарядката, защото Пешо ни беше предупредил, че техните си идват, родителите, за малко да ни и да вземат кучето, защото ние се возихме с куче на там. И само сутринта, как всички едва не сме отворили очи, в смисъл, будни сме, обаче не искаме да ставаме. Само му звънят и той ни казва, нашите са тук до 10-15 минути. Джиджи. Има повърня в басейна. Насякъде всичко е на масата, навсякъде има бутилки с пиене, яко. Навсякъде чини, навсякъде мръсно на куче. Пликове от чипсове просто са по пода. Има шивана повърня в мивката, която не може да се махне. На някой. На някой, ама не съм изливал аз. И както нали, се звънят му и той казва само, имаме 10-15 минути докато нашия дойде. Ега ти в зарядката. Всички скачаме и почваме. Един миеше чини, друг прибираше от бутилките и абсолютно всичко. Трябва да чисти повърнята. Аз си чиста повърнята, която аз не съм изсипал там. И буквално, както е чиста, е така. На няколко път съм като... Ами да, как няма да гагаш, ба. Тя е Маринова и тя! Кой даш марка пич? Кой? Някакъв... Дали не мога пич на сетата, толкова тъпо. Някакъв бати слаби. Някой видим кога мина. Ти виждаш ли това пак? Каква даш марка? Погледни кой си за добър. Не бъде тик-так. Погледни го. Не го чувам реакцията. Не, какво не реагира се ми се загоди. Има комплиша. Не, бах ти го пак. Я го дислайквам видеото. Брат, не си тъв. Просто... Вземи се дом. Брат, то какъв е? Моля има репорт на видеото. То наистина ме изрази току-що. Минали го. Ело. А? Успях. Мина ли го? Да. What the fuck? Good job. Да. Аз тък му се мютнах, лежит.